Дошли в канала Апетитно Станя. Днес ще направим солен кекс. Необходими са ни чаша и половина кисело мляко, една чайна лъжичка сода, сирене около 100 грама, 3 яйца, половин чаша олио около 100 мл, сол на вкус, 2 чайни чаши брашно, няколко перца зелен лук и малко магданоз. Ако желаете, може да си го направите с бекон, кашкавал, маслинки, каквото имате в хладилника, всичко може да си прибавите. Тук съм приготвила и сусамче за поръсване. Първо си нарязваме лука и магданоза на ситничко. Колкото по-ситно, по-добре. Готови сме. Леко наситняваме още. Сега разбиваме трите яйца. С киселото мляко. Добавяме содичката. След което олиото. Сол на вкус. Аз слагам около една чайна лъжичка. Следва брашното. 2 чайни чаши, както казах. Разбъркваме добре. Готови сме. Това е сместа. Сега следва сиренето и лука с магданоза. И разбъркваме на ръка. Готово. Сместа изсипвам във форма с падащ ринг. Ако искате, може да използвате тавичка или форма за кекс. Но аз реших днес така да бъде. Изсипвам сместа. Заглаждам леко отгоре. И поръсвам с сусам. Ако искате, може да не поръсвате нищо, да пропуснете тази стъпка. Или пък други семена да сложите. По ваш избор. Достатъчно. Сега печем на 180 градуса до зачервяване. Кексът ни вече е готов опечен. Проверявам с шишче. Шишчето излиза сухо. Добре е. Пропуснах да кажа, че формичката ми е с диаметър 24 см. Сега покриваме с кърпа и оставяме да поисти малко. Това беше моето предложение за днес. Дано да ви е допаднала моята рецепта. Добър апетит!